И здравейте, приятели! Аз съм Велизар и това е първото ми видео на Clash of Clans. Виждате, че започвам от тук, защото едва ли ви е било интересно да гледате от самото начало. Този клип ще бъде кратък, ще направя само една атака, да ви покажа просто така кантът ми. Виждате в кланът костюмите са, по-общо Танхал 7, не всичко на макс от Танхал 6, но виждаме, че това тук съм направил максната за Танхал 8 Barbarian King и на второ, който е готов да направим една атака. Атаку в момента с 10 Hog Rider, 5 Дракона, извинете ме, и 5 Ice Wizard. Без полшанки са в момента, но може да направим и полшанки, спелки, също. То е една така сантичка, спелка, и давайте спелка. Но какво друго така, значи тук съм пуснал да се прави канона, от друго преди един ден ми се правеше мортора на пето, и тук виждам Дефенс, който се прави 4 дни и разбира се 10 часа остават до еликсир коректор да стане и този лево 10. А в момента, сега съм 17 джема и просто искам да директно да брел на полшанките и невъзможно. Добре, защото ми е толкова бавно. Нищо не взимам. 102 вече мощи сега да фест. Това е да ли пушна? Той пива в клана. И аз пия в клана, пичо. Не, тази атака фейл. Не, никакъв фейл не е тази атака. Мисля, че има шанс да го пръснем. И нека видим само какво ще направя. И те валките просто няма какво направят, аз си взема лекси. В момента е такова за селфине пера за ако я купи, така, за бутния така. Давайте дрейкове, перфектно. Взимайте си голда, взимайте лекси, а тук защо ми гледаме. Само с дракончета, ако те ще бутнат и таха, значи няма да е фул. Няма да е най-добрата. Точно се загледам в това кастова. Си взехме. И точно не ме интересува дали ще е 5 звезди, дали ще е 8 звезди, 2 звезди. Изи ресурси. Сега трябва да гледаме само как ще го бутна. С клана мисля, че го не видях какво я в клана. Бени. Също така очаквайте и епизоди на Clash Royale. Виждате, дрейковете убиват и валкирите, които валкири мислите се на 3-4 ниво, доколкото ги видях. Не, аз пича го бутнах го, но не очаквайте много често клипове, защото в момента съм на Танхал 7 и самото правене на
работите, дигането на мортари, арчер тауъри, които вече съм ги дигнал на мини, една мина ми е 4 дена, пичове, едва ли ще ви се гледа всеки ден, как по една атака през 2-3 дена ще има клип, аз го бях, това беше. Пичове, и то 5 дрейка ли са, малко благ двама, 1, 2, 3, 4, 5 дрейка са. Те дрейковете игнорира, мен това ми е тактиката, хоговете да изчистят ардефенсите и Ice Wizard също да помогнат. Спалвам дрейковете и това беше от атаката. Взехме стабилни ресурси. Да, точно. Стабилни ресурси взех. Извинете за гледането. Барбариан Кинг за 7 минути. Миста тук. Армията. Нас колко бе миста? 4 минути. Миста. Еля 4 арчери. Даже. И да, дами и господа, това беше от това видео. Надявам се да ви е харесало и ще се видим на следващия път.